Здравейте, аз съм Християн Попов, това е Емил Казаков, ние сме с треньорите на клуб Pitbulls MMA и днес ще ви покажем няколко техники, които ние използваме в процеса на подготовката на нашите бойци. И когато искам да влеза в сингъл лек или в дабл лек, искам да влеза с удар. Мога с прав, с круше, с съпъргът, с дясно или лява ръка, няма значение, но винаги искам да бъде с удар. Влизам с удар, следващото нещо, изваждам кръка и стигам до тази ситуация. Обикновено от тази ситуация всеки очаква лев удар. Аз какво ще направя? Или десен кик, нали? Аз какво ще направя? Неочакваното. Ще го дръпна. Бум! И ще го посрещна с десен право. Още веднъж. Ето го. Влизам. Атака. Изваждам кръка. Дърпам. Бум!